show. Milletin show, oh adelala. Milletin show, oh. Milletin show. Milletin show. Milletin show. Побеждава съм Александър Уисък, сегашният световен шампион на профибокса. Там на него матч претърпяха на аркада тук на устата. 7 шио ми направиха след боя с него. Аз го нокаутирах в третия рунд. И след това, на къде тръгна живота ти? Ами, това както всеки един добър спортист, празния джоб говори. Така? Липсата на финанси. Да, липсата на финанси. Моите родители са бедни хора, работящи, строителство и така нататък. Вече в един момент трябваше да разполагаме с някакви пари, за да оцеляваме и се насочихме към, по-точно напредърпаха към хора с пари, които искам да споменавам тогава него време какви са били, но всеки се досеща, нали? Силови групи и така нататък, охрана на този, с пари и с пари така маша, деца вика ражен. Да, точно. Буваха, няма да върви парайлан, деца вика, без да ги дирди го на секюрити, биркач парайче. Нормално. И всъщност аз не знаех, че съм се сбил с охраната на дискотеката, като по-малък 15 годишен, 16. 15-16 годишен бях. Една вечер в една дискотека, така се случи, че нещо се сдърпахме там с един човек и той беше страшно огромен човек, към 140 кг. Пак да кажа, ти си бил на 15-16 години. Да, аз бях тогава 63 kg. Оле боже. Öyle bir agalar görmüş seni. Възползвалмuşlar bu seni darbandan dediği gibi. Bizde mi erek olduk hani valla. Hani isteyerek bu şey. Kim insanlar çok isteyenler olsunlar böyle hayat yaşasınlar. Mafya gibi göstersinler kendini. Ama benim security mafyadan alakası yok bence yani. Biz zordan girdik bu işe yani. Yok çaremizden. Ha. Sevgiler saygılar milletim. Bugün Osnabruk'ta bulunayım. Burada bulunmamın nedeni söz vermiştik Sevnur kardeşimden. Osnabruk'a geleceğiz, milletimizi çekeceğiz. Milletim show olarak her kişi çekeceğiz. Ama benim burada çok kıymetli, sevdiğim bir kardeşim var. Bilen biliyi, tanıyan tanıyı. Yanımızda bugün Gali Boksiyora. İlk konumuz o. İşte onun duygularını geldik almaya. Onun o koca kalbini, yüreğini geldik dinlemeye. Първо, здравейте на вашите зрители и да кажа, че съм фен на вашия канал. Най-вече благодаря, че дойдохте, че се озовахте. И аз също искам много отдавна да участвам във вашето предаване и съм готов да отговарям на всичките ви въпроси с удоволствие. Така, благодаря ти, приятелю. Ами да те почваме направо от вратата за краката. Така, ти си известен в начина ти на живот по този начин, че си боксер. Че почнал си като малък да тренираш. След напускането на училище, след тренировките си влязал в едни среди, по-точно да го кажем в едни организации, в силовите организации. След това искам да ми разкажеш вече какво точно в живота ти се промени. Първо да почнем от това. Как започна, как се запали по спорта, как направи тези огромни ръце. Аз значи не знам от екрана как се вижда, обаче ръцете му са наистина огромни, масивни. Как започна тази твоя? Ами, то при нас е наследствено, да ти кажа честно. Моят баща беше боксер и той е много голям запалянко на бокса и ние сме 6 братя, 3 сестри и 3 братя сме и абсолютно всички сме били боксери. Откъде си между другото? От Добрич съм аз. От града? Да. Така? И като цяло, цялата ни фамилия само с това се занимава с бокс. Даже големите ми сестри са първите боксерки в България. Първата световна шампионка с световен медал от жена в България, която е... Как се казва сестра ти? Гергана Рафаелова. Значи тя е световна шампионка по бокс, така ли да го разбирам? Олимпийската шампионка в момента, която е Стойка Петрова, е побеждана много пъти от нея. Оле боже. Но и аз не го знаех. Това значи, това си го има в кръвта ви. В семейството всички сте... В момента, който сме проходили, сме почали да тренираме всички. Да, абсолютно. Как провървя живота ти? В смисъл, тръгна да тренираш? Много настоятелно беше, най-вече от баща ми. Той беше денонощно до мен, на ден по 7-8 часа, при повече. Тренирах, 17 години близо тренирах. Занимавал съм с профи бокс, 8 мача имам, с които победи само... Само победи? Да, и няколко загуби имам всъщност. Побеждавал съм Александър Уисък, сегашният световен шампион на профи бокса. Браво! Преди колко години става това нещо? Ами това става 2007 година. 2007? Да, на един турнир в град Ровно в Украйна. Така? Те бяха домакини на 67 кг. И си го намлати, господина, така, здравичко. Не е толкова лесно, но... Значи за нас е лесно, отстрани като гледаме си е лесно. Там на него матч претърпяха на аркада тук на устата, 7 шио ми направиха след
двубоя с него. Аз го нокаутирах в третия рунд всъщност, но много трудно беше абсолютно. На колко години беше тогава? И тогава бях на 18 години. На 18 години младо момче, тъкмо вече нали, се осъзнава, разбира на къде тръгва живота. И след това, на къде тръгна живота ти? Ами, след това, както всеки един добър спортист, празния джоб говори. Така, Имаше липсата хора, на които, финанси. Да, липсата на финанси. Моите родители са бедни хора, работящи, строителство и така. Вече в един момент трябваше да разполагаме с някакви пари, за да оцеляваме и се насочихме към, по-точно напредърпаха към хора с пари, които искам да споменавам тогава него време какви са били, но всеки се досеща, нали? Силови групи и така нататък, охрана на този, на онзи с пари и с пари така маша, деца вика ръжен. Да, точно Купуваха, така. няма да удар си парайлан, деца вика, biz de giderdik buna security birkaç para için normal mı? İzli çocukları böyle takılıydı. Да. Значи, няма да питам кой те придърпа за първи път в тези силови организации. Каква ти беше първата работа? В смисъл, от каква работа първо получи пари? И като охрана почнах в една дискотека. Всъщност аз не знаех, че съм се сбил с охраната на дискотеката, като по-малък 15 годишен, 16. 15-16 годишен? 15-16 годишен бях. Една вечер в една дискотека така се случи, че нещо се сдърпахме там с един човек и той беше страшно огромен човек, към 140 кг. Пак да кажа, ти си бил на 15-16 години. Да, аз бях тогава 63 кг. Оле, боже. Ми да. Просто несъзнателно, аз даже не исках да се сбия. Получах един удар от човека, в следващия момент вече реагирах рефлексно, то не е било нарочно. И оттам нататък развоя на другия ден, естествено тогава бяха такива времената, че естественият подбор взима мястото на човека, който е победен. Абсолютно. И така почнах, първите пари бяха oттам. Galiba benim anladığıma kadar buradan o senelerde sen bu şampiyonluğu kazanmışsın. Bizim milletimizin adına benim bir atasözüm var. Hakikaten hani onur ve gurur vereceğim. O zamanlar internet yoktu öyle bizde. YouTube'lar dildi hızlı. Obaçi burada başka bir şey var. Öyle bir agalar görmüş seni. Vaspoz olmuşlar bu senin darbandan dediği Tam öyle gibi. dedim. Sen onu dedin hani diskotekalarda o hayat nasıl başladı? Mesela bokstan sonra niye ki burada halkımız merak ediyor seni merak edenler de var. Hani Sağ olsun. gerçekleri senin ağzından duymak isteyen insanlar da var. O duygularını senden alalım. Prana gibi yaptım 20 yıl yakın valla. Nasıl başladım? Hiç yani nasıl söyleyeyim? Hep böyle geçti bizim kaydımız. Security gibi. Ona kimi defa biznesmenlere security olduk, kimi defa mafyalar olduk. Kimi defa da normal insanlar olduk security. Hani kimi defa da parasız böyle fukara insanlara da olduk hani yardımda. Hep hani nasıl söyleyeyim? Don Proviter gibi bir şey olduk ya. Bir nevi künudasın hani. Ha. Bazı insanlar var ya genç çocuklarımız hani genç nesil Ama hani biz künudu istemeyerek gösteriyor. girdik. Biz istemeyerek olduk hani valla. Değil hani isteyerek bu şey. Kim insanlar çok isteğler olsunlar böyle hayat yaşasınlar böyle şeyleri böyle mafya gibi göstersinler kendini. Ama benim security mafyadan alakası yok bence yani. Biz zordan girdik bu işe yani yok çaremizden. Ha, Şimdi para bir nevi sonunda. sen hani bu şekilde hani bazen oluyor ya Seynur insan kader kurbanı oluyor. Obaçi bak şimdi bir de bu var. Biz misal hani belki de çok taze bunu konuşmak için senin adına ama senin naistine kalbin pırlanta gibi hani iyi bir insansın hani. Ben sana bu iş için tebrik edeyim. alakamı o çekti. Birincisi ondan sonra Galio'yu da tebrik edeyim. Ne için dersen ben sana bazen var konuştum bu konuya. İkimiz seninle var konuştuğumuz. Dediğin gibi bazı millet çocuklarımız var. Bazı çocuklar. Kendini sana iyi kavdağında hani benim bir sözüm var. Obaçi ne dedim sana? Hani dövüşçü adam. Geçen konuştuk senden. Boksör adam. Yazavişim lan isterse karate şampiyonu olsun. Respekti var onun. Görüyor senin karşısında ne olduğuna. Aynen. Hani değil. Ne için? Smash be kardeşim. Neye göstereyim ya? Hani işte bu. Önemlisi bu. Tam öyle zaten nasıl söyleyeyim. Ben bir insana şimdi diyelim çalgıcılar gibi bir insanı gördüm yani parasını alabilecek mi onun? Ben de böyle bir insanım. Hani bir insanı gördüm mü zaten cinsindeyim benim kategorimde. Neye yapayım bir şey sana? Hani lafla diyelim hareketle biraz yapma yetme güzel Tatlıya bakıyorsun tatlı bana. lafla çıkarırsın yollaysın onu eve geçsin vallahi. Var öyle suç illerim hani bir akşamda 4-5 kere hep gene dönüyor gene çıkarayım onu gene güzel lafla. Benim kolegalarım değil sende ne kalp var ya ne insan. Ben göreyim herifi zaten güzel olmuş keyfine bakayım böyle biraz fazla yapmış. Taşla diyeyim bir toplansın kendine iyilikle eve ne kadar bir şey yapalım ona hani fazla. Hem bize sorun çıkarırız hem de orada insanlara hem kendisi ona hani benim nasıl söyleyeyim öyle Elinden geldiği kadar bak kesin onu hoşnut tutma. Ama bazı adam da o dayağı deser gibi sanıyor kendine. Yani O yüzden kim ne hak ettiyse eyvallah.
Şimdi tamam boks dedik, ohrana dedik. Onu sen Dobriş'tensin kendin. Benim anamın kasabasından. Bütün Dobrjanayslere selam anamın kasabasına. Selam olsun. Bütün familyam oradan. Şimdi oradaki çevren nasıl? Milletle aran nasıldı? Milletle nasıl adetler oldun? Baştan ben bayağı sene böyle uzak durdum milletten, doğrusunu söyleyeyim sana. Ekstra bu şey babamdan yapıldıydı. Hani nasıl söyleyeyim, onun demesi bir insan lazım da soğukuna mutlu, bir insan lazım bir de обща kültür olsun. Milletin arasında bu işi acık kaçtı, hani din geli ve biraz farklı oldu işler. Onun için de çekmiş bizi kenara. Bulgar arasında baktı okutma bizi, altta kardeş. Hepsi de Allah şükür babamla ağzını buzunu yetiştirdi bizi hepimize. Sağ olsun, var olsun. Sonradan artık başladım milletin arasına girmeye. Biraz vardı böyle olaylar olurdu. Kimilerine arka olurdu, kimilerini karşımıza alırdık. O artık kendilerine bağladı zaten. Aynen. Yani insanına göre davranış şeklin. Tam öyle ya. Ama şimdi ben Seynur'a vermeden sözü ben bilmem acele edeceğim oklara ama benim bildiğim oklar senin eşin milletten. Evet, Silistralı. Nasıl bu kadar büyük şeylerin içindemişsin bu büyük dünyada nasıl başardın bir de aile kurasın Allah da tamamını erdirsin. Hani nasıl oldu? Benim security'lik yapardım Bağışık'ta bir dişte kadar. Benim karım da o sene. O da bir çok güzel bir haneden geliyor zaten. Benim kaynatam da kendisi boksör. Silistra olsun, selam bütün Silistralara, ekstra kaynatama gelsin. O da kendisi biraz anılmış adam o taraflarda, yıl sayı o taraflarda. Tanıştığımız diskotekada oldu zaten, o security'lik yaparken. O nasıl söyleyeyim, birden alın insan ya. Kader. Bir gördük karıyı, sevdik karıyı canım adaysın. Görüşte aşık olan var da diğerler ya işte bulmuş o. Така, Галю, другото, което ме интересува за твоя живот, тази твоя енергия, тази твоя дарба, създава ли те проблеми през живота ти и дали си патил от това нещо? Патил съм, да, най-вече, че всеки един човек, не, но всеки втори ме вижда като оръжие, най-вече като човек за средство, което примерно може да използва и така нататък. И много пъти се е случвало това нещо. Желая си да помогна на много хора, да кажа, от нашите момчета, мои познати, близки, дори непознати, на познати съм помагал и в следващия момент съм се оказал в една такава ситуация. Ако аз имам нужда, на целия свят на никой не може да се обади. Има ли такива смисъл? Ти имаш много познати. Познатите са от всички сфери. Ти помагаш на всеки, да. но не всеки може да помогне на тебе. Точно така, точно така. Дори за най-малките услуги, когато се е налагало, примерно, човек, нали знаеш, остава сам в тази ситуация. Освен семейството. Освен семейството, най-важно, семейството и моята жена да жива и здрава. Чичата ми, тя ме родила 3 деца, тя е била винаги до мен. Дори и в най-тежките моменти, които аз съм залитал, правил съм глупости, не съм се прибирал с дни наред. Нали, гонили сме голямата пара, но всъщност тя няма значение вече. Нали, тогава бяха такива времената. Така го виждахме, в един момент се осъзнахме и разбрах, че най-важното нещо в живота, каквото и да говорим, е семейството. Наистина, семейството, като и до тебе плътно, дори в трудните дни, аз мисля, че хората могат да се променят. Абсолютно, значи ти си от осъзнатите хора. Доколкото имах възможността да разговарям с теб, да говоря с теб, на първо място ти си много интелигентно момче. Преди всичко това аз се възхищавам на твоя мозък, на акъла ти, че разсъждаваш по съвсем различен начин от хората, които притежават твоите мускули, ай така да го кажа. Наистина се възхищавам на това нещо. Исках друго да те питам. Дали си съжалявал в един момент, че имаш тази дарба? Не, за това никога не съм съжалявал, даже се радвам напротив. Моя баща денонощно е бил до мен, за да, как да кажа, добия качествата максималните, които трябва да е за един спортист. Но просто живота е така, не винаги най-добрите са на първо място. Имах един момент в живота, в който направих страшно много грешки и този талант наистина точно тогава съжалявах. Наистина съжалявах в този момент, може би интересна истина да замисля, защото направих едни грешки, в които пострада семейството ми от това нещо. Получиха се едни много лоши неща, как да кажа, преживявания за мен, за моите близки. И в един момент точно тогава осъзнах и получих просветление, деца вика, точно за 5 минути от живота си, как да кажа, 3 врати. Отваряш 3 врати, докато стигнеш до тая стая, ти осъзнаваш наистина какво, светна ми,
наистина какво мога да загубя и какво губя, ако продължа да се занимавам с тези простоти и с тези глупости. И се заклех, че повече никога няма да допусна някой да използва моята дарба или мен за техните цели. За техните цели. Ти, както каза преди малко, ти помагаш на всеки, но в един момент твоя нужда, на тебе няма кой да ти помогне. И тогава това е хубавото, че се осъзнал. Не трябва да помагаш на всеки. Нашия момент беше не като цяло в момента, който примерно бях в това положение, след като приключи всичко и като видях, като се прибрах вкъщи, като видях в какво положение е семейството ми и направо така с много голяма тежест го преживях, да ти кажа, защото бяха в много така кофти положение, не мога да го обясня точно с думи, наистина това положение, което видях и осъзнах какво съм направил с моите грешки, докъде сме стигнали. По-скоро на себе си се ядосах за това, отколкото на другите хора. Че съм допуснал да ме използват по този начин хората и най-вече, че съм навредил на семейството с това, което съм правил. Аз мога само да те поздравя за това твое решение, че си взел. Всеки един зряло мислещ човек би поступил по твоя начин. Значи, това, което ми вреди, по-добре да се дръпна от него, отколкото да продължа и да вредя първо на себе си, после на семейството си. Много е важно жената от тебе и хората около тебе, които са макар и малко в този момент, да те подкрепят, защото ако те не те подкрепят, ти няма как да се промениш сам по себе си, ако те не дадат началото на твоята промяна. Значи те посяха добротата в тебе и ти Точно по така. този начин просто разцъфтя. И продължава. Браво, това е респект. Продължава. Значи, Галю, несъмнено в живота ти е имало и случки, които са доста интересни и заслужават да се разкажат. В тези бурни времена, през толкова неща си минал, несъмнено имаш и случки, които би трябвало да се разкажат. Имаш ли такава случка? Имах няколко случая. Даже то не е един, но един фрапиращ по-така, дето ми е било. Един от. Да, имаше случаи, в които една вечер преди доста години, говоря може би на 19 или 20 години съм бил, работех там в една добличка дискотека като охрана. Естествено, дойдоха там от нашите, от милета момчета, няколко човека. В един момент остана само един от тях, нали, накрая. И той продължи така с, как да кажа, мизерии да прави, да чупи чаши, да блъска. Аз си плащам, няма проблем. В смисъл, плаща си и аз имам право да правя. Да, и аз когато си имам право, когато си искам, това ще правя. Казва човека, как да кажа, аз съвсем търпеливо, разбира се. Иди, чакай, спокойно, масово, добре. И най-такова интересно беше, че този човек заплаши самия мен със себе си, разбираш, с мен. Да. Как беше? Значи внимавай, момче, защото ще извикам Галю да таби, така ли беше? Да, браче да Галю ще извикам, тук не знам какви сте охрани. Имаше такъв случай. Колегата реши да му каже, че човека срещу него, но аз го спрях, разбираш. Поизтърпя го още малко и го изкарах от дискотеката навънка, нали, да си ходи, качих го на едно такси, към стига, няма проблем, не дей да го викаш Галю, няма нужда да го викаш. Той беше, как да кажа. И качих го, обаче тръгна той и след няколко минути гледам, пак се връща в дискотеката, човек. С Галю ли се връща? Не, сам се връща. Сам Галю в дискотеката без те. Нали, реших пак да го изведа и той накрая вика, добре бе, напийте ма да ме олекне, вика и да се учи, да вика човек. Вика, аз от това часа ме заплашвам, тук чупя чашата, набийте ма да се олекна и един колега му удари един шамар. Сега вече ми добре, вика, отивам човека, като съм едно такси и съм. Значи някои хора се го търсят, искат се го, така ли? Той направо си го каза накрая, той не само този случай, има много случаи такива, особено един беше последният тук наскоро преди 1-2 години, в Ремшай, тук към Кьолн. Едно градче, едно участие имахме с Джан Север, Оксана и още някой беше не мога да сетя. Българско партия изцяло, обаче аз като чуя българско партия се плаша да ти кажа честно. Защо? Защото нашите момчета, да кажем, общо като няма значение, българи било, милета било, накрая се стават проблеми. Всички се обичат, уважават се много, но накрая се нещо става между тях и се скарват, разбираш, как да кажа. Или някой стара сучка се сещат. Интерес. Нещо, да. Имаше няколко такива човека, които единият дойде с едно мачете на гърба. Да. И го питам, добре, какво правиш ти мачете, човек, за куст? Да самозащита. Единият дойде с един харпун на гърба. Другия с една брадвичка за клиент във вътрешния джоб. Имаше 350 човека, през 25-30 минути по някой го изкарваме навън. На другия ден, нали, последователно, имахме с Галина едно друго участие в Кьолн. Там
бяхме малко по-малко, 6 човека бяхме. Предния ден бяхме 12-13 човека, нали? На 350 човека, 12-13 човека, а на 6 човека, 6 човека бяхме. Да. Нали, не очаквахме толкова наплив от хора, да. да. И в един момент обаче, моят приятел Антон Пегливанов, яйцето също беше с мен, което се усмихва там. И там на това парти, искам да ти кажа, че на 650 човека, макар че беше толкова гъчкано скоро, нито един проблем нямаше. Всичко беше перфектно. Така. Но на нашето българско парти, С брадви, мачетета и така, какво беше, значи, харпуни. 12 човека, 13 бяхме охрани, пък на следващото парти 6 човека бяхме и нямаше нито един проблем. Аз ми е чудно сега, този харпун го използват по моретата там да се Да, ловят бе, риби. Как мисля, че така? така. Как така харпун? Откъде го намерят той господин? Да. Много случаи имаме такива. Единият случай беше с Азис, като бяхме охрана, в Бохон беше. Така. Там едно общо партия имаме между румънско и българско партия. Мешано, да. Да, от една страна беше Азис на участие, от друга страна беше Фолин Салам, Така. Цанко Раган и Кристина Почен ли беше нещо такова. И отиваме, той е страшно голяма дискотека, да кажа, салон. Така събира около 5000 човека, от които имаше може би около 2700-800 човека нея вечер. Ние естествено пазим само певците нея вечер, там си имаха друга охрана, която се пазеше вътре. И в един момент на сцената качаме го Азис и някакъв идва там си 100 евро, 200 евро. Поздрави жена ми, човека, той не взима пари от там. От публиката, да. Да, и той си носеше уиска в ръката, така че аз беше спомням. Но кажи ли, че празно. И ми вика на мен, кажи му да ме направи поздрав. Викам, не мога да му кажа, как да му кажа, ние сме охрана на сцената. И в един момент, като изкочи този човек с тази бутилка на сцената и като замахна, да, естествено, аз бях първи там точно тогава, като се случва. Те пита намери с тази бутилка. Ами не, ама не можа, той даже не можа да я хвърли, той я изпусна, разбираш. Така. И обратно в публиката след отказ от мен. Така. Направо с задно салто, знаеш. Оха. Обратно с сила. Защото нямаше как друго да направя в този момент. Аз само го виждам как се кача и се протяга с бутилката и аз трябваше да реагирам след кавично и го удрям с ляв прав в гръдния кош, направо наобратно. Да. И той Азис направо се изтърва микрофона, пусна всичко, ще си заминава вечер, знаеш. Оттам насетне и после доста участие направихме, може би поради тази случка, така спечелихме неговото доверие. Да, абсолютно. С него Работихте направихме заедно, доста участие имахме. Последно той беше отказал да идва в чужбина и от тогава насам нямаме с него участие от 6-7-8 месеца. Значи, за да спечелиш доверието на Азис, наистина си бил име в тези сфери, доколкото разбирам. Ами да, ние в принцип съзнаехме и от други места, като охрана сме били с него. Така. Нататък. А има ли си преперни с други организации, примерно други охранителни фирми? Нормално. На 100% да. си има. В смисъл, аз доколкото разбирам, вие сте били една от най-добрите охранителни фирми в България. За чужбина, които работят, за Германия. На 100% си имал някаква препирня или кавга или... Имал съм, да. Имал съм Да, много... обаче успявал ли си да решаваш проблемите? Да. Или са стигало пак до бой? Имаше и моменти, в които се стигаше и до скандали, но повечето се разбирахме с думи, с добра дума, така, как да кажа, чрез общ приятел, примерно, създаваме някаква среда. Така. Ако нещо ние не можем да се намерим средата, трети човек се включва, който е общ приятел, да кажем. Така. И намира средата между двамата. Абсолютно. И това е интелигентно мислене. Аз друго искам да те питам. Сега, виждаш ли напоследък всички мафиоти, всички бабаити, всички вървежни хора са в TikTok и си разговарят между себе си, като няма да кажа като какво. Опитват да се доказват в TikTok, да покажат мъжество или не знам вече кого искат да сплашат. Какво мислиш по тези теми? Въобще нормално ли е това или... Това е една такава тема, която ми е много наблява на мен също. Да Така. така. Честно, аз също ги виждам тези неща и съм много против специално рогатните, посолните и така нататък, понеже наскоро, така честно, имах един пример, един случай с моя син малкия, той също влиза в TikTok така. И едната вечер чул там в един лайв, понеже от моя TikTok влиза, как някой посува мен, там групата и така нататък. Казва на мен, тата и така, един човек да посува, еди какво си, какъв е той, ма той е приятел ли ти, ма що така посува,
беше така малко оплашен. Конфузна, да, конфузна. И аз като чух за какво става въпрос, реших, как да кажа, няколко дни така мислех по този въпрос какво да направя, защото не исках като всички останали да избухна, да ругая, ще дода, ще таколя, ще убием, така нататък. Но точно това виждаме в момента И в това е TikTok. човек, който примерно сме си помагали доста време преди години, били сме заедно доста време и по един или друг начин пъти ще не се разделили. Всеки си продължил пътя, но аз когато съм ходил в техните семейства, в техните среди, никога не съм си позволявал да се държа арогантно в присъствие на тяхните семейства или така нататък, или да ги ругая публично. Макар че примерно имало за отношение да го направя. Обаче аз съм решил да не го правя. Направих един лайв точно за това, че ако някой иска да каже нещо, по-добре да се видиме, да пиеме кафе, да си кажем по нещо и как да кажа, да го решиме проблема заедно или по един или друг начин да го направим по този начин, как да кажа, да се срещнем някъде, да си уредиме проблемите по мъжки, да, както едно време са правили. Да, Нали? абсолютно. Затова аз съм против тези неща, как да кажа, парадирането. Ние сме организация, ние сме фамилия или така нататък. Ние сме едни 6 братя, които сме възпитали от един човек, който е страшен любител на бокса, на битките в бокса. Как да кажа, много почтен човек, който е винаги научил да сме културни с хората, да сме в добри отношения с всички. Всеки един човек заслужава уважение, дори най-ниския в йерархията. Няма значение. Абсолютно. И затова аз съм такъв. Винаги с всеки един човек слизам на неговото ниво, в което е той. Винаги ще го поздравя, как си, приятел, какво става, всичко. Всеки може да го потвърди това нещо за мен. Респект за което. Şimdi ben bu life'a baktım. Galo anlattı. Vallahi Allah adına konuşacağım. Naistina ben ona baktım. Çocuk yaptı bu life'ı. Hiç kimseye rencide etmedi. Dedi ki benim anladığıma kadar herhalde bazı arkadaşlarına her kişinin arkadaş, dost çevresi var. Hani bu yakışık kalmaz. Bizim uşaklarımız var. Öyle bir problem bir şey olursa insan elbette aileyi karıştıracağına hani birebir açabilirsin bir insana telefon konuşabilirsin. Biz insanız. İnsan bazen var ama farkına varmadan da bir hata yapıyor. Hata bizim için. Hatasız zaten insan yok bu dünyada. Hatasız hani hatasını bitiren insan Allah rahmet eylesin diyeceğim. Başka bir şey diyemem. Milletim bakın ne son zamanlar kendimiz Seynur'la bu milletim şovu yaptık. Ne için yaptık? Sadece dil müzisyenler için, zaten halkımızın sesi olmak için. İşte Galo gibi çocuklar hani bu meslekte ekmeğini kazananlar okuran olarak böyle şeyde ister istemez insan bazen hataya düşüyor, oluyor bir şeyler. Hayat bu. Ama son zamanlarda ben de göreyim. Hiç kimsenin yarasına tuz basmak istemeyeyim. Süymekler bu TikTok'ta, hani kötü kötü laflar, kötü kötü komentarlar. Bence ayıp. Öyle süymekle, saymakla yakışık kalmaz bir şey. Oturup iki lafı anlatabilirsin, konuşabilirsin. Ya da bir insanı tanımadan fazla komentar yapma onu. İçinde her kişinin kendine göre bir hayat felsefesi var. Alo. Ben bunu gördüm kardeşim. Tebrik edeyim sana. Hiç haddini aşmadın. Çok normal mı konuştun onu? Emin olan işler bunlar. Ondan Bazen sonra oluyor zaten işte. kendi insanlar hani kabahatini orada gördü ya bunu aradılar böyle affettiler kendini. İşte ne güzel bir şey bu. Sağ ol dedi hani böyle bizim gibi yapmadın hani süymedin şey etmedin affedersin dedi çocuk. Kusura bakma dedi biz o akşam biraz fazla kaçırmış kafada dedi. O işte. Hani böyle biraz intrigaya girdik böyle başka insanlardan öyle bir şeyler oldu aramızda dedi. Sonra dinleyelim hani geçsin gitsin hani bir nasıl söyleyeyim bir laf birisine dokunmaz fazla hani bir affedersin varsaydı hani ortada. O zaten o affetmek bence çok büyük bir söz. Hani bazıları onu yanlış anlıyorlar. O büyüklük, bir küçüklük. Hani yüceliyorsun onda. Şimdi galiba benim bildiğime kadar Naistin öyle kendi bir firman var. Onda işte ekmeğini kazanıyorsun. Ben seni canlı yıllardan beri tanıyayım, var gördüğüm seni Bremen'de düğünlere geldiğin, hani orada koruma yaptığın, bazen Naistin'e oluyor bile bir şey. Sen bu adama ödemişsin. Bu adam lazım bir nevi tutsun orada bu koruma. Hani te az önce ne güzel bir şey söyledin Aziz için. Şimdi adam diyecek ben sana para verdim. Niçin onu şey ettin? Aynen. Ama ben onu uzaktan seni hep gözlettiğim gibi diyeyim sana. Dilsin öbür çocuklar gibi bazı okuranlarımız var. Bizim hani mesela çok fazla millete dalıyor. Hani naz dalayan şey yani. Bak sana baktım hep uzaktan distansiyla hani ekmeğinin, işinin erbabısın. Bundan ya da sana tebrik edeyim seni. Herkesin sağ ol, var ol. Bence herkesin var bir самочувствие, bir hani nasıl söyleyeyim, dostoyunstvusu. Birisinin aklı yok girsin bu temaya nasıl söyleyeyim hani fazla girsin bu işe. Ne diyeceğim ne ki her insan gelmiş bu akşam bunun keyfine bakma. Biz security gibi dil lazım olalım nasıl söyleyeyim bed bakara gibi böyle provokasyon yapan insan gibi. Ben
naprotiv hep tolere yapayım bu işi. Hani esmer olalım, gündüz sağ ol, gel, otur, böyle güzel bir lafımla hani bir karşılanma, insan da güzel davransın sana. Böyle sana baktın mı insana böyle hissettin mi yani dargın gibi. Herif de başlayıp kompleksli olmaz sana karşı, hani ben öyle göreyim onu. Zaten bütün çocuklara ben de hani kim çalışıyor, hepsine ben bunu bağırıyorum. Sadece dedim isteyeyim sizden, bir insan geldi mi, hoş geldin, buyur, Güler otur. yüzlü işte. Bir güler yüzlü hani, böyle görmeyeyimden birisi dargın baksın, böyle kompleksli baksın hani, provokasyon olmasın hani karşında insanlara. İşte bu en önemlisi. Şimdi sen bir insana elbette hani çok güzel bir laf var rahmetli Müslüm Gürses'in. Ben seni severken sen beni seven, yok nasıl sevmeyesin diye hani. Hani bak şimdi her bir insanın çeşitli bir karakteri var ama sen elbette şimdi gönül razılığıyla dediği zaman da o aga ya da kardeşim geç otur nasılsın misal. Hani her kişi işini yapmış olursa çok güzel olacak. Biz Hani lazım bu bulalım en yolu. önemlisi. Bu yolu Önemlisi. lazım bulalım. Her insan, hani her insan değil, çok çeşitli insanlar geliyor yanımızı. Hani bu insan, her insana karşı bir davranışın lazım bulasın bir ortasında hani. Herkes rahat olsun. Biz de onlar da hani bizim de hatasız belasız geçsin. Onlar da rahat toplansın kendi evi yani. Galiba ben kendi adıma sana teşekkür etmek istedim güzel kardeşim. O senin koca yüreğine, büyük kalbine bizi kabul ettin buraya misafir olarak. Bize ne kadar dolmuş olsa, az buçuk dolmuş olsa hayat hikayeni anlattın. Tebrik edeyim. Buradan bizim gençlerimize inşallah senin gibi koca kalpli insanlar, büyük çocuklar, büyük agalar, güzel kardeşler örnek olsunlar. Senden sadece ben kafama takılan bir soru. Bizim yeni yetişen neslimize, genç çocuklarımıza ne istersin söylemeye bakalım. Ne söyleyeyim, biraz daha sakin olalım. Bir de daha merhametli insanlara karşımızda hep yüzüne. Dil sahibi bizim insanlara, hep yüzüne insanlara bir karşına geldiğin bir insan hani bir çabuklamasınlar, böyle azıcık çabuk olmasınlar, daha ağır olsunlar. Her şey daha güzel olacak bence yani. Bu çocuklar hani geldi buraya, benim yüreğimde canımda, vallahi ben onların kanalını hep bakayım, hep izleyeyim. Ne içeceğim, ben çok severek böyle şeyleri izleyeyim vallahi. Ama siz gerçekten hani böyle yürekli yapmışsınız işinizi. Hep de böyle olun vallahi. Sağ olasınız. Çok seveyim sizi. Kanalımıza da onların kanalına abone olun. Unutmayın. Tıklayın. Галю, благодаря ти отново за това, че си отвори вратите за нас, вратите на живота ти. Искаш ли да пожелаеш нещо на нашите зрители? Никога най-вече здрави, щастливи и да са до близките си хора, sevdiği insanların yanında olsun. Абсолютно. Това е най-важното. Да са живи и здрави в момента, в днешно време. Това е най-важното. Мисля, че здравето. Hoş. Единственото здравето и здравето на семейството ти. Аз ти благодаря отново, че отвори вратите си за нас. Посмя да говориш за живота си. Жив и здрав да си. Пожелаваме ти наистина много повече големи успехи в твоя живот. Здраве и щастие на теб и на семейството ти. Благодаря ви много, момчета. Живи и здрави си. Супер. Ами,